Здравейте! Вече навлизаме в есенно-зимния сезон и много хора започнаха да се оплакват от сблъсък с различни вируси или обостряне на хронични болешки. Това е нормално, това е сезона, в който има повече влага във въздуха и съответно в телата ни. Какво можем да правим, за да си помагаме превантивно и съответно да се справяме по-лесно, когато все пак се случи да се разболеем? Има два много интересни и полезни крема на компания Vivasan. Това са крем мащърка и крем хвойна. Буквално никъде не ходя без тях, дори и през лятото, но как могат да ни бъдат полезни в този период? Крема мащърка съдържа освен етерично масло от мащърка и етерични масла от евкалипт, розмарин, лимон, лайка и има изключително мощно противовъзпалително действие. Съответно него ползваме при хрема, проблеми с синусите, болки в гърлото, кашлица, възпаление на ушите. Просто мажем областта, която е проблемна и където в момента имаме някакво оплакване. Можем това нещо да го правим обаче не само когато имаме вече проблем, а и като профилактика. Вечер, просто преди лягане, особено децата. Те са изключително чувствителни, особено тези, които са по-малки, още така не са укрепнали, боледуват по-често. За да се предпазим от непрекъснати оставания вкъщи, продължително боледуване, можем сутрин да мажем преди отиване на училище в областта на лимфните възли от този крем. Можем да намазваме леко и под нослетата. Знаете, че вирусите проникват най-вече през носоглътката, така че можем да мажем носленцата отвън с този крем. Превантивно вечер да мажем областта, където са лимфните възли с крема. Отделно този крем, говоря за крем мащърка, може да бъде много полезен, ако имате склонност да правите цистити или някой вкъщи да прави възпаление на пикочния мехур. Тогава пак превантивно мажете в областта на ингвинални гънки и въобще при първи признаци започвате да го ползвате. Много мощно противовъзпалително действие има. И още нещо, тук вмъквам темата за цистита, има склонност това оплакване да се проявява винаги в един и същи период от годината. Ако за вас този период е есента, има смисъл преди така обичайната поява да започнете прием на подходяща хранителна добавка вътрешно, съчетано с мазане с крем мащърка. Например, ако обичайно цистита ви сполетява януари месец, вие още от ноември месец да направите една такава профилактика. Това беше просто лирическо отклонение. И другия крем, това е крем хвойна. С него мажем отново синуси, особено при по-тежко възпаление. Той е прекрасен при кашлица, можем да мажем областта на гърдите, не само при боледуване, а и пушачи, които имат хронична кашлица, също могат да го ползват. Този крем е великолепен и при възпаления, които се получават по ставите през есенно-зимния сезон. Справя се прекрасно с такива оплаквания. Така че крема мащърка го мажем на гърло, синуси, подмишници също. Когато боледуваме, имайте предвид, че е много добре да го нанасяте там, където има повече лимфни възли. Така че при кашлица на гърдите, при възпаление на пикочния мехур може да го нанасяте долу-ниско в областта на ингвинални гънки. Между другото, може да се ползва дори при жлъчни кризи, при бъбречни кризи. Отново се маже на болезненото място и също крема мащърка го ползваме при менструални болки. Това е още едно негово свойство, защото мащърката е спазмолитик. За тези от вас, които имат по-малки деца, може да ползвате крем козе масло. Отново продукт на Vivasan, по-мек е като действие. Изключени са маслата, които не са съвсем подходящи за маничета, така че може да ползвате него. По обясними причини аз го нямам вкъщи, просто нашите деца вече са големи, обаче компанията разполага и с такъв вариант. И
крема хвойна с по-остра миризма, но прекрасен при схващания във врата и честно казано при възпаление на синусите. На мен лично той ми действа по-добре, по-силен като че ли като действие. Имайте предвид, че когато нанасяте крема хвойна, на кожата се получава едно зачервяване. Причината е в това, че той така допринася за разширяването на кръвоносните съдове и това зачервяване не е алергична реакция. То отминава за около 10-15 минути. Просто имате по-добро кръвоснабдяване в този момент на съответната област. Точно за това крема хвойна можем да ползваме и ако сме повишили кръвно налягане, тогава пък него го нанасяме в областта на шията, за да може мъничко да си помогнем. Заради действието му да разширява кръвоносните съдове, ние реално получаваме едно облегчение и спадане с няколко единици на артериалното налягане. Това е съвсем накратко. Хубаво е наистина всеки да ги има тези кремове вкъщи, да може да си помага. Пропуснах и още нещо за хвойната. Тези, които страдат от вечно студени крака, може вечер да си нанасяте на стъпалата крем хвойна. Действа наистина уникално и е много приятно. Знаете, че нашите органи са проектирани долу на стъпалата, така че вие ако си направите един масаж с крем хвойна долу на ходилата, това ще ви бъде много полезно, не само приятно. И всъщност на мен лично тази миризма ми действа успокояващо, дори и когато заспивам. Така че има наистина много странно действие. Хубаво е да се научим да ползваме тези методи и средства, за да прибягваме до медикаменти възможно най-рядко и да останем по-дълго време здрави. Също така има и редица начини да си помагаме да се справяме с всяко едно боледуване чрез ползване на етерични масла, билки, хранителни добавки, шуслерови соли, светлинна терапия, просто всякакви неинвазивни методи, такива, които всъщност могат да ни помогнат да бъдем здрави и без, отново казвам, да ползваме медикаменти, които, въпреки че могат да са полезни за това, за което ги вземаме, имат и своите странични ефекти. Това е, което исках да споделя с вас и бъдете здрави! Прекрасна вечер!